Херпес. Херпесът е израз винаги на силно намалени защитни сили на организма. И колкото по-често ни излиза херпес, толкова по-силно намалени защитни сили на организма имаме. И поради тази причина, всеки, който има херпес, независимо дали това е някъде около устата, дали е на лицето, дали е в гениталиите или на други места на тялото, винаги това говори за един несилно намалени защитни сили на организма. И колкото по-често ви излиза херпеса и колкото по-голяма площ заема, толкова по-силно намалени защитни сили на организма имате. И всеки, който има този проблем, непременно трябва да направи няколко курса на разтоварване, да обърне храненето си към по-природосъобразно, защото тези силно намалени защитни сили показват, че не е далеч времето, когато ние ще развием някъде в организма си раково заболяване. Раковите заболявания винаги се явяват тогава, когато абсолютно силно сме сринали защитните сили на организма си. И какво става с хората, които са имали херпес и идват при нас да гладуват? Аз ще ви разкажа за себе си. Като почнах да гладувам, полека-лека тези херпеси по-рядко се явяват, по-закратко време изчезват и сега не помня вече от колко години не съм имала херпес никъде. Имах едно младо момиче от Русия, което имаше огромен херпес е тук на лицето му. И винаги преди мензес му излиза този херпес. Защо? Защото при жените менструалната кръв се явява като пети начин за изчистване на организма от токсичните вещества. Чрез менструалната кръв жените изкарват една голяма част от отровите извън организма си. И поради тази причина винаги преди мензес става едно засилване на концентрацията на токсични вещества в кръвта. И точно заради това жените, които получават мигренозно главоболие, най-напред то е винаги преди мензи, защото тогава концентрацията на отрови в кръвта е най-голяма. По същият начин, винаги преди мензис, при тях се изостря херпеса. Точно поради тази причина, че процента на токсините в кръвта става много голям. И затова и жените в критическа възраст имат топли вълни изпотяване, горещи вълни изпотяване, защото тогава, когато трябва да дойде мензиса, а той не идва. И кръвта става с висока концентрация на токсини. Но няма мензис. И какво да прави организма? Как се справя нашият изключително умен биологически организъм? Еми как? Като изведнъж не става страшно горещо, изпотяваме се и като се изпотим, хоп, тези отрови де трябва да излязат чрез менструалната кръв, излизат чрез потта. И поради тази причина и херпеса много често е преди мензис. Най-силна изява. Нали? Но ние като не знаем тази работа, продължаваме да се тъпчем с храни буклуци и почва този херпес да ни излиза и след мензис. И няма връзка с мензиса. Той е винаги преди мензис, но вече се явява всяка седмица примерно. Или през няколко дни излизат нови папули. И така нататък, и така нататък. Всички, които съм лекувала, които са имали херпес, това се преодолява. Включително и херпеса по гениталиите, който е най-отвратителното нещо, което може да се случи на един човек. Нали? Едно момче с много тежък херпес на гланс пенис, като видя, че има полза от гладуването, даже направи едно много дълго гладуване на вода дистилирана, за да може по-бързо да преодолее това състояние и наистина успя да го направи. Така че херпесът също израз на намалени защитни сили. И това, което правим в момента и наблюденията, които имам върху хилядите си пациенти, показва, че действително гладуването силно увеличава защитните сили на организма. Тези хора не боледуват. Все по-рядко, все по-закратко време и накрая това изчезва напълно. Започнете ли отново да боледувате от грип? Започвате ли отново да не се чувствате добре, когато има грипна епидемия и този грип да преминава в бронхит, бронхопневмония? Значи отново сте натрупали огромни количества токсични вещества и отново е дошло време да гладувате. Когато някакви вируси или бактерии попаднат в човешкият организъм, изведнъж, както вчера говорихме за тези части от белтъчната молекула на кравето мляко, изведнъж в организма се започва, става едно възбуждане на имунните защитните системи на организма и започва едно изработване от тях на антитела, които да се свържат с чуждия белтък и взаимно да се унищожат. Освен това се изработват изключително големи количества лимфоцити, това са една част от белите кръвни телца, лимфоцити, които вкарват вътре това чуждо тяло, бактерии и вирус и вътре в твоята клетка го унищожават. Това са така наречените К-лимфоцити или килър лимфоцити, убийци лимфоцити. Те убиват тези бактерии и вируси. За да може да се възбуди защитната система,
И за да може физически да се унищожат вирусите и бактериите, попаднали в нашия организъм при грипна епидемия или при някакви други бактериални инфекции, организма какво прави? Изведнъж започва силно повишаване на температурата, защото когато се повиши температурата в тази гореща кръв, физически се унищожават една голяма част от вирусите и бактериите, и тази гореща кръв, преминавайки през всички органи, отговарящи за защитата на нашия организъм, те се възбуждат и започват да отделят антитела, започват да се произвеждат огромни количества калимфоцити и за нула време се унищожават тези неканени гости в нашата кръв. Какво правим ние обаче? Малко сме дигнали температура, ние или детето, 37,2, 37,5, 37,8, веднага вземем някакво хапче да си снижим температурата, защото е по-хубаво да нямаме температура, отколкото да имаме. Снижавайки температурата с аналгин, парацетамол и всякакви други буклуци, какво става? Изведнъж температурата спада и става нормална. Нито се отделят калимфоцити и антитела, нито пък се пречи да се размножава, защото температурата на кръвта и на органите не е висока. Обаче, те като се размножат много, като станат трилиони, трилиони, и хоп, отново дигаме температура, този път изведнъж 38 или 39 градуса. И хайде бързо даваме антибиотиците. Антибиотика какво прави? Уврежда черния дроб, уврежда костния мозък, уврежда бъбреците, те не могат да работят добре, уврежда се слезката. Всичко се уврежда, което произвежда антитела и което би трябвало да може да изчисти организма от тези натрупвания на токсични вещества, да ги изкара навън, заедно с бактериите, които са разградени и вирусите. Всъщност, за кратко време снижаваме температурата. След това обаче бактериите отново и вирусите се размножават страхотно. Отново дигаме този път 39 градуса. Хайде, включваме два антибиотика. За един-два дена сме окей. След това отново дигаме температура. Не дай Боже да спрем антибиотиците, пък още по-висока температура. И какво става? Отиваме на доктор, оплашени. Дай, докторе, какво ще правим сега тук? Еми, какво ще правим сега? Гентамицин мускулно или венозно и един силен антибиотик през устата или венозно ще вкарваме антибиотиците. И напълно ликвидираме защитните сили и на детето, и на себе си, и на родителите си. Зависи кой е потърпевшия. И какво правим ни? Оставаме на плодове чай мед. По този начин увеличаваме защитните сили на организма. Изчистват се постепенно тези отрови, които сме натрупали с многото лекарства и от продължителното боледуване. И полека-лека ставаме все по-здрави и все по-добре. Изчезват хриповите, отделят се храчки, гнойни и всякакви. Изчиства се организма от тези неща. И си идва всичко на мястото. Увеличени защитни сили, не боледуваме. Сауната. Сауната е един начин изкуствено да повишим температурата на тялото, при което ако има някакви вируси, бактерии, ги унищожаваме. Освен това, тази гореща кръв, която по време на сауната и малко след нея се върти из целия организъм, тя води до възбуждане на имунната система в човешкият организъм и до повишаване нивото на имунитета ни. И затова хората, които ходят редовно на сауна поне два пъти в седмицата, те никога не боледуват от нищо. И затова скандинавците в този студен климатичен пояс, в който живеят, за тях сауната е нещо свещено. Министър-председател на Финландия си има сауна към кабинета. И вместо да ходи да пи, да еде и да взема подкупи, нали, той в почивката отива, влиза в сауната, хем да се събере мозъка в главата, сам тихичко, тъмничко, така приглушена малко светлинка, изпотява се, изкарва се отровите от организма, свеж, бодър и без лоши мисли се връща и работи отново за благото на държавата, на народа си. Нали? Ето, вижте колко е хитро, колко е умно и затова онези са добре. Една голяма част от хората два дни не идваха, за да пропуснат тази лекция, но ако са дошли, значи да напуснат, защото днес ще говорим за рака, но във всъщност нищо страшно няма да ви кажа. Просто е безкрайно глупаво да не искаме да чуем тази лекция, защото тя е за това как да се предпазим от рака. Когато излезе една книжка на Павло Ерола «Ракът», през 1993 година тя беше преведена, и излезе на книжния пазар и аз бях взела от... Така, купих от Сергеите доста книжки, за да мога да ги предлагам на пациентите си, да не се лутат да ги търсят. Павло Ерола е един швед, който е завършил
в Европа, е учил химия, биохимия, природосъобразна медицина и всъщност през по-голямата част от живота си е работил в Америка и затова, пишейки тази книга, когато говори за нашата страна, той има предвид Америка. Павло Ерола почина преди няколко години по време на един от съдебните процеси, които се водиха срещу него за написването на тази много малка книжка. Той е написал много книжки, много книги. Едната е Смутени ли сте, и там говори за ревматоидния артрит. Болестта, която причинява инвалидност на най-много хора в цял свят. И той казва, че книгата се казва «Има лек за артрита». И лека за артрита това е гладуването и природосъобразното хранене след това. Написал е книга за гладуването и ползата от него. Тази книжка се казва «Смутени ли сте?» Страхотно хубава книжка. Има една книга за хипогликемията и така нататък. Но за тази най-малка книжка, която е написал, той беше съден и почина на един от съдебните процеси. И аз мисля, че му помогнаха да почине човека преди да го осъдят и да го вкарат в затвора. Защо това е така, ще разберете в края на това, което ще говорим. И какво пише сега Павло Ерола? Преди известно време обсъждах въпроса за рака с моите нови приятели. Те наблягаха на безнадежността на ситуацията, споменавайки факта, че всъщност никой не знае какво точно причинява тази ужасяваща болест, която убива милиони хора. Следователно, не съществува видима надежда за скорошно откриване на лечение или лекарство против нея. Президентът на Съединените щати бил силно загрижен за нарастващия брой болни от рак, а Конгресът на щатите към изхарчените вече за това милиарди е прибавил още 1,6 милиарда долара от данъците, за да ускори изследванията за откриване причините и лечението на рака. Аз отговорих на новите си приятели. Какво прахосване на пари, ако президентът и правителството действително искаха да открият какво предизвиква рак и как се елиминират причините му, беше достатъчно да похарчат само 8 цента за пощенска марка и да ми пишат. Мога да им кажа точно какви са истинските причини за рака и как той може да бъде напълно унищожен. Ще им дам тази информация безплатно. Това няма да струва нито цент на данъкоплатците и ще бъдат спестени милиарди долари и спасени милиони човешки животи. Както можете да си представите, новите ми приятели ме погледнаха с усмивки пълни със съчувствие и съжаление, като че искаха да кажат: «Братче, бяхме чували, че си шантав щурак, но не бяхме и сънували, че си стигнал толкова далеч». И после дойде репликата, която сигурен съм повечето от вас са чували и преди. Доктор Ерола, ако наистина знаехте причините за рака и неговото лечение, вие нямаше да седите тук в къща на среден американец и да карате обикновена кола. Щяхте да бъдете не само от най-известните хора на света, но и от най-богатите. Обикновеният човек, доктор или учен в тази страна, все още вярва, че причинителите на рака са неизвестни. Харчат се милиарди долари за изследвания, насочени главно към откриване вируса на рака. Все пак аз смея да твърдя пред вас и пред целия свят, че знам точно какви са причините за тази болест. И през следващите 30 минути вие ще се съгласите, сигурен съм, че твърденията ми се базират на 100% доказани научни факти.